Държавата е в тежка ситуация. Днес наистина много хора се превърнаха в политически трупове. В това число и господин Орешарски. Миналата година казах, че протестите срещу Пеевски могат да доведат до успех само ако се появи нова политическа сила. Ето е тази политическа сила. Ясно е, че България без цензура и нашите партньори вече сме непреодолим фактор в политиката. И е ясно, че ще трябва да се върви към разрешаване на този политически пъзел. С днешна дата този политически пъзел изглежда така. Има една партия победител, ГЕРБ. Между другото няма да се посрама и въобще не ми е срамно да кажа поздравявам ГЕРБ, избирателите на ГЕРБ и Борисов за успеха, който постигнаха, като давам дължимото, че този успех се постигна благодарение на пълното безхаберие на БСП и ДПС. На тези хора почти подарих властта на тепсия, те се провалиха. Нито разследвания, нито проверки, нито социална политика. Излъгаха хората за всяко едно нещо в социалната сфера. Знаете за какво става въпрос. Посък данък, данък лихва, доходи, пенсии. Провала на господин Станишев е категоричен, заслужен и безалтернативен. Разбира се, Местан винаги би могъл да танцува на трупа на своя политически партньор. Искаме четирите партии, които показахме, че ни има на тези избори, да седнем. Тук се обръщаме към господин Росен Плевнелиев, защото парламента вече не може да бъде място на дебат. Там ни няма, пък имаме зад нас стоят няколко стотин хиляди човек. Искаме да седнем, да направим план за излизане от кризата, за предсрочни парламентарни избори, за служебно правителство, което да бъде определено от нашите четири партии, както и министър-председателя, в консенсус, да бъде подкрепено от президентската институция от Плевнелиев и да отиваме на едни избори следващите 2-3 месеца. Народа няма да се успокои, ако нещата стоят по този начин. Нова зима в управление Орешарски Местан Станишев е авантюра за България. Ако вместо Орешарски там застане Борисов и ГЕРБ, същата работа. Нашата сила е голяма и не може да стои извън парламент. Също така трябва да изработим национален консенсус. Какви приоритети трябва да има следващото правителство на България? И за мен на първо място това е социалната политика. Разберете, тази държава, толкова бедна, с толкова беден народ, е опасна и за себе си, и за Европейския съюз. Деца, възрастни, млади хора, безработни, са зарязани буквално да оцеляват и те не знаят по какъв начин и аз не мога да ви кажа. Аз съм с тези хора всеки ден, положението е страшно. Ние юли месец трябва да излучим Европейска комисия. Не е безразлично кой ще е европейски комисар на България. Господин Станишев и господин Орешарски нямат право да излучват европейски комисар. Тук трябва да бъде чута думата и на ГЕРБ, и на Борисов, но и на ББЦ, и на ВМРО, и на Гергьовден, и на земеделците, и на Бареков.